най накрая. Стая хау! Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Майнкрафт. Както сте видяли от заглавието, днес ще направим едно доста интересно предизвикателство. Включени са две неща. Първото е, че когато поемам демидж, ще получавам по един лъки блок. А другото е, че на всеки 30 секунди до мен ще се спаунва случайен моб. Целта ми днес ще бъде да оцелея максимално дълго по този начин. Първо, защото ако искам да получа яки неща и да се нацепя, ще трябва да си вкарвам демидж. Второ, някакви гадове ще ме тормозят постоянно. Дали ще се справя, предстои да видим. Вие ако имате още идеи и искате подобни предизвикателства на Майнкрафт, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И да не забравяйте, че днес в 19:00 съм наживо в Трово. Ще играем в Майнкрафт пакта, ще играем Арк. Ще видим дали ще стигна да направим GTA сървъра за криеница. Може и там да подсъкаме малко и така. Елате на стрима, за да се забавляваме. А сега е време да започваме. Е, не! Ти се ебаваш! Как ми се падна това? Ядене! Heroes Potion! Ох, майко! Добре. Наистина доста епично начало. Не мога да повярвам. След 12 секунди се пускат нови мобове. Така, имаме още едно лъки блокче. Кварц. Добре, малко блокове. Какво ще се падне? Какво е това? Окей. Онова дето хилва Ендър Драгона. Нека отида на малко по така място. Че има на къде да бягам. А, имам още един лъки блок. Бийкън. За какво ми е бийкън, за бога? Добре, поех малко демидж. Изчаквам да видя какво ще спауне, за да знам дали да бягам или да не бягам. Гардиан. Гад, мръсна, разкарай се. Добре, вкара ми малко демидж, което значи още един лъки блок. Така. Добре, измъкнах му се. Ефектът му вече не ме преследва. Сериозно. Ужас. Какви са тия глупости, дето ми дава? Slow falling. Значи ще падам бавно. Ама... щях да кажа накрая да се бия срещу дракона. Ама то като гледам... аз не получавам нищо. Само някакви букуци за момента. Добре де. И храна ми трябва. Опа. Яйце на дракона? Вау. Това не го очаквах. Мога ли да го сготвя? 3, 2... едно. Моля се, лекичко, лекичко. Добре. Само един беше. Лъки блок. И диамант. Още един сплаш поушън. Чакайте, това може да ми вкара малко демидж. А, не, не мога, не може. Имам fire resistance. Та му се не види. Още един гардиан. Абе, нещо хубаво ще ми даде ли? Или само букуци ще получавам? 3, 2, 1, бум! Панда. Здрасти, пандичке. Така. Малко демидж. Диаманти. Окей. Мога да си направя вече... поне оръжие за самозащита. Защо го поставих? Бързо, че нямам време. Така. Един крафтинг тейбъл. Ами, ще се спауне за жалост моб. И той ще бъде... а, добре. Мога да бъда спокоен. Нека си направим сега една брадва. И с тези 6 диаманта мога да направя каска, да речем. Аз пък бях с това на главата. Да му се не види нищо. И една броня ето така. Добре. Вече няма да се притеснявам чак толкова. Сега следва още една панда. Дава ми такова, сериозно. Трябва ми нещо за ядене и ми трябват по-яки брони оръжия. Нещо, тези късметлийски блокчета не са чак толкова късметлийски, колкото изглеждат. Това е някаква измама. Добре. Кварц. Само букуци. Какво да кажа? Аз ще умра от глад накрая. И сега.
Villager. Зомби. Оу! Чип. Лош късмет. Беше повече от един. И ми... Не оцеляхме и 10 минути, не мога да повярвам. Тука какво се е случвало? Ужас! Чакайте ли ме какво ще се спауне? Бум! Аре! Де! А как гръмна! Оу! Да-да! Сега се сети да ми дава такива неща. Нека убия това прасенце за малко. Ядене! Ще съм гладен. 10 секунди. Але то стана и нощ. Какво безобразие само. Удари ме, бързо, удари ме. Браво. Але, колко много ми взе. Не дей. Папагалче. Ела тука. Ще си моят приятел. Ууу, ще моля да си направя портал. Към дракона. Предстои да видим. Чест. Който не се отваря. А. Пърит. Map treasure. Му се не види. Мога да го открия по принцип. Не, няма да мога да го открия. Ще умра. А! Крипър! Нещо друго! Гардиан! Не ме удри! Не ме удри! Emotional damage! Ами през нощта ми се струва малко невъзможно. Или по-скоро твърде хард. Цветя! Цветя! Еми да, мога да си направя гробища с тия цветя. За какво са ми? Айде, едно кръв. Че сега ще дойде нещо и... Полярна мечка. Добре. Опа. Боц. Диаманти. Добре. Мога да си направя отново същите неща като преди малко. И сега трябва да бъда изключително внимателен. Всъщност мога да си направя и... Едни златни бутуши, колкото да имам. Ей така, защо не? Видим. Елате ми! Снежен човек. Горкичкия. А! Късметлийска кокошка! А няма що! Много голям късмет ми даде. Още диаманти. Така. Мога да си направя панталон. Идеално. Ставам все по-безсмъртен. Ефектът на това... Ау, няма да е скоро. Добре, да видим какво ще се спауне сега. Овца! Сериозно! Късметлийско. Зайци! Тук си направих малък паркур за фармене на късметлийски блокчета. Да видим. Чакайте да не си сварам много кръвче. Тук ми даде нещо. Охо! Не, не, това няма да го пия, защото няма да мога да си сварам хелт иначе. Още един сквит. Ей, тъмън си виках. Ще има шанс да се спауне и дракон, нещо по-голямо. А! Това ми изкара къла. Още една стреличка. Добре. Най-накрая! Знаех си, че трябва да има нещо хубаво. Просто шансовете са наистина малки. Този беше брутален лъки блок. Тези не ми трябват. Ми вече са са... Тия брони трябва да е нещо наистина силно. Какво се спауна? Огънче. Дай ми баба огънче. И енчантната кирка. Леле, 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 с форчан. Това е злато направо. Стая! Ау! Добре, точно за това говорех. Аз обаче не му виждам хелта. Тая гадина се бъгна! Тя не се бъгна. Добре, спрях мода за момента. Ще се опитам да го отклещя. Той се отклещи, той се отклещи! Той се отклещи! Той се отклещи! Нека се опитам да се справя с него. Без нещо друго да ми пречи. Че иначе мисля, че ще бъде невъзможно. А, къде отиде? Добре, изпечена пържолка. Къде отиде този дракон? Ехо! Дракон! Ехе! Сашко, върни се, бе! Добре, този май малко попрекали с бягането.
Не отиде пак. О, не мога да го настигна, майчице мила. Май, тука не му харесва много, много. Така, ела, ела, ела. Би си като мъж. Ей! Без крила ще ми е доста трудно обаче. Като гледам не мога да му хвана агрото и си ходи на къде си иска. Ела да се бием, бе. Ела да се бием. Вместо аз да дойда в твоя свят, ти дойде в моя. Добре, бъгна. Време да те попляскам. Не ти виждам крафта. Това не ми пречи да те удрям. Сега е време ти да ме удръш. Добре, добре, признахте, признахте, признахте. Силен си, силен си. Че не ми даде лък. Моля да те дръпна с въдица, бе. Плюе, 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 плюе. А! Ядане, ядане. Седем лъки блока. Жалко, че не ти виждам кръвта. Оушън. Панталон. Добре, трябва ми този енчантмент. По-хубав панталон. Тръгна на някъде. Ябълки. Бомба. А, този меч би трябвало да бъде същия. Да. Ябълки с този блок. Не. Това предпочитам да не го пускам. Ям тази. И той маняка малко избяга. Трябва да го настигна първо. Шефе, слез тука долу. Ела, ела. Ела ми. Мац, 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 мац. Така, така. Виж ме. Виж ме, виж ме, виж ме. Тоя път го уцелих. Съм от тук. Сега на целия съм. Не знам колко кръв му остава. Мале, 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 мале. Потуши целия свят обаче. Изрод такъв. Стой мирен. Ела долу. Аха. Сети се разлизаш, когато тръгна да се качвам. Много си умен, ама много. А така, виждам, че тук долу ти е любимо. Стой долу. Той се свана кръв, когато ме удря. Давай, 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 давай. Трябва да умреш скоро. Вече ми е силен. Лъки блокчета, заради това, че ме удря. Така. Скоро ще трябва да ям още една ябълка. Тези не ми трябват. Не. Мале! Не, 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 не. Оцелях. Идеално. Не. Супер. Те ми... Трябва да се справя с него. Обстрелваме. Чакам те долу, приятелю мой. Хайде слезде. Без да се регенваш, трябва да си на наистина малко вече. Та на нощ. Моля ти се, ела. На мене ми отнема повече време да те убия, защото те гоня. Ако ми даде един лък, ще бъде супер. Лъки сквит. А това е лъки. Не, не умирай. Няма. Цветя. За дракона, не за мен. Какви са тези по-лошани? Poison. Ако го оцеля... Давай, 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 надолу, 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 надолу. Яш Potion. Май го оцели. Зато сега е моментът да го пляскам. Това не е истина просто. Колко удара му напих? Това си направи път през... What? Имаме проблем. Братва! Майт! Охо! Много по-добре отколкото нацепен крипър. Пъгна! Мой си! Ябълка, ябълка, ябълка! Убих го! Айде! Добре! Бях с проните, които получих от
Лъки блокчетата да убия дракона. Точно на това се надявах. Да получа хубави неща, да се спауне дракона. Шансът, предполагам, който му беше за спаун е малък. Радвам се, че се спауна. И още повече се радвам, че успях да го победя, защото последните пъти по принципа ми се получаваше работата. Този път се получи. Охо! И чак сега се сетиха да ми идват. Леле, умрях сега. Ей, са си брал лайката! Добре, тия брони оцелях. Много лъки блокчета, много чудо. Така още, такава брадва. Гардиан. Не, разкарайте се от мене. Не, благодаря. Нека все пак си ги доотворя, да видя дали няма да изпусна нещо. Тази кокошица нека стои тука, преди не ми даде нищо. А сега? Пак нищо. Много късметлийска, няма що. Ай, тук сега ще си пробваме късмета. Ей, what's that? Защо ме ядеш, бе? Нека си пробваме късмета на този кладенец. Така. Като за финал. Уу! Добре, супер, изкарах късмет на него. Та, хора, до тук ще приключваме с днешното предизвикателство. Надявам се да ви е харесало и да искате още. Ако е така, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бабай и до следващия път.